Jo, jo, jo. Здравейте, аз съм Миленко и добре дошли в канала ни Fishing Zone. Искам да попълня кефалските редици с нещо ярко и мисля да е ето това. И сега тръгвам към Благоевград на гости при Ванката. Той ще ме разведе по река Струма. Тези дни направо ги сцепва кефалите. Надявам се, че и днес ще имаме късмет и ще успеем да хванем хубави риби, които да ви покажем на вас. Ти направо си готов да ги хващаш, бе. Не, ви да не се бави, бе. Да ходим да ги хващаме. Между другото, пижака липсва, роди, но скоро ще има видео, в което ще ви разкажа какво се случи. Хора, познавате Ванката, които не го познавате, това е Ванката. Я да видим биячките, Ванка. Биячките. Биячките, Серемийка, Душийка. Сергийката направо. Как си ги подредил? Само това ли са, Иванка? Само това са. Толкова. Приятели, в пълна бойна екипировка съм направил. Толкова се вълнувам, че отивам за риба. Няма да повярвате, хора, Иванката ме отведе в рая. Това върна горе, кафе брофален. Леле. Малко яма е риба. Айде, кинче. Хоп. И началото е повече от добро. Имаме вече първа фаната рибка. Класически за кефал. В участък под дървета цопна при мамката. Поведох и го хванах. Кажи верно, че го хвана още в началото. Браво е. Той Ванката се разписва на блесничка. Блендърче, класик. 3-5. Обаче работи с кохера ми, сестро. Да. Да е сигурна работа. Ванката е добре с гъна. Супер рибка. Браво, момче. Влизаш им тук в серия. Да, почваме. Видео как се води воблер за риболов на кефал на река. Може да гледате в новия ни канал Fishing Zone Reviews. Там, освен представяне на продукти, правим и обучителни видеа, така че се абонирайте и посетете канала, за да научите нови неща, свързани с спининг риболова. И Ванката направо ги попиля. Ооо, Ванката отръска, бе. Какво го изненада? То си шамарче от всякъде. Да. Златничко, как го изел? Браво, момче. Хора, Ванката се хозна и хозгайки засича една риба, която скочи направо в небесата от ти. Да, бе. Той ми разправя как преди седмица водата му е била почти до кръста. Вижте сега къде е под колена. Опа! Да. Опа! Ето, приятели, едно страхотно кефалче. Гео като скумрия пърпа. Продължаваме с движението на реката и търсенето на риби. Попаднахме на интересна зона, където имаме бърза вода, от отстрешна страна по-плитко затише. Ванката сподели, че там хваща много хубави риби. Пробвахме с воблери, но имахме удари само единствено на клатушки. Дори успяхме да хванем и една приятна риба. Продължаваме към следващите места. Ей, верно ли тук в дебилия бързита изплющава? Клатушка. Клатушки ти как станаха? 2 грама. Китачки. Е, ти много всичката ли? Браво, бе. Е, 70 ли беше, как беше? Виж каква хубава рибка. Айде, всичката. Браво, Ванка. Екстра. Това бърза вода. Момче, ти ги пръсна, бе. Това пак те е нагънал, пак те е нагънал. Гледай как та мачка. Ле. Какво беше това, бе? Ти отсия ти, да, какво беше това? Не, само чух как изпляска. И аванса, я че. Ба, то стенат аванс ти го развиват, ей. Ле, човек. Бах ти рибата. Ужас. Пак ли на стършал?
Кажи верно. Има го и това в играта. Ей, такъв ли беше? Голям беше. Само тихтиш пляска брутално. Голям. Той скочи на водата, ти не го видя. Ти като се обърнах. Аз само видях как те взе там и как тръгна долу към бързе и направо брутално. Няма спирка просто. Да, да, лудница. И пак какъв е извода от ситуацията? Най-голямата риба е изтърваната. И този свят, къде ми разправиш, че уж него той е много приличък, малко като на скакалче. Да. Направо биш. Не мога да повярвам как на тия места нямаме калвани. И Ванката шампион. И то приятно е, Ванка. Да. Браво, момчето. Браво. И какво мяташ е тук на задържане в... Само на задържане и веднага го взимам. Браво. Класик. Слия какъв рън направи, бе. Ти лут ли си? Какво си? Човек как ма взе и как тръгна? Няма, оставя го, ще го издърпаме и ти. Не се цапай кепа с това гадняр. Той за ли ме изпъна тея бе, човек, от чува в кепа. Леле, как ми скара къва. Това ядра, не се удари. Айде. Да, но определени места са и видиш как сте единични рибки, не някакви гъсти, да кажеш. Как се е бодно, и как не са бодни някои 50. Добре бе, е сега надолу ня... Значи... Какво бе? Да, ще се оправя. Тя тая е много приятна спортна рибка, бе. Ето хора. Две бързи рибки. Ето това ми стенци. И че я пробваме това бързо и пак да метна долу нагоре. Ето защо е хубаво понякога да се повтарят местата. Буквално преди 15 минути тук минахме надолу, влагахме, нямахме слука, а сега движейки с нагоре по течението, две бързи риби. На малко кранче, което е страхотно, лети много, цената му е отлична, а качеството е на най-високо ниво. Приятели, решихме да сменим рязко участъка и попаднахме в Скубароландия. Не знам дали виждате как пробясват, но както каза Ванката, това са хиляди риби. Абсолютно. И едно кифалче са пускам долу по течението. Браво, Ванка. Как му удари страта на реката и ми да се прибра. Той добре май, да? От спортните. Жълто-черно направо днеска ги разби с него. Ай. Да. Точно в момента, който плачо ще мине там отгоре на клип. Как се дърпа. Хоп. И хоп. О, Ванка, най-накрая, брат. Най-накрая да закачи нещо по. Кой е попо най-работа? Аз го хвана с ръка скупа. Ето, приятели, кифалчето. Много ме зарадва тази рибка. Ванката имаше брутално удар на големи риби. Най-накрая успяхме да извадим нещо стойностно на скакалчето. Продължаваме с рибо. И его, приятели, рижето избухна с страхотен кифал. Цвят, който аз си го нарекох скакалчето. Пишете отдолу в коментарите на какво го оприличавате вие. Браво!
Хора, тук ще опусна гривата и Ванката закачи от много добра риба. Вижте какъв кеф, направо настръхнах. Ванг, какво става, брат? Аааа, жесток. Бегат класните риби. Давай, давай. Вадия тая, вадия. На какво си? Рич 35. Само че зеленко. Зеленко. Няма такъв кеф, хора. Изминах минал участък около 400 метра, клюмнаха ни главите и със ръжата стана погром. Няма мърдане, бе, кара ти. Да не там зад прага с скалата. Ооо, как та мачка. Той добър май, бе. Еми... Държи се в пати, че и не бърда. Браво е, момче. Би следвало да е прилична риба. Браво е, момче. Ооо... Какво малко е? Това, какво малко това... Това... Ей! Как се откачил? Ужас. Па, виж малко сумче. Я дай екипа. А, то малко умрело. Умрело. И от мрежа. Има бели ги от мрежа. Мислиш, че и мрежа това? Да. Его хора, вижте. На каква находка попаднахме. Сонч Иванката казва, че има бели за от мрежа. То верно има. Верно от драма яко. Да. За съжаление. Тила за кормурана. Да ги чакай там надолу побързи. Хитачка, хитачка направо. Много си кефя. Много си кефя, защото този цвят си го взех тази сутрин. И това ми е първата риба. Първата риба на този цвят и то каква риба. Пожелавам такъв успех на всички вас. И скакалчето е сила. Стига, бе, човек, аз стига, бе, ти знаеш каква риба е, що е? Стига, бе. Стига, бе, човек, аз. Не, бе, не, бе, не, бе. Ти знаеш каква риба е, що е? Ти знаеш каква риба е, що е? Това ще по-голема беше, бе. Стига, бе. Ай, ти го фати си, бе, тук, ти знаеш къде му дари, тук. Ето това камък, къде блеск, аз го видях риба, така гониш вугля. Ти го видях, го проследи ли това? Да, бе, той ме гонеше, аз забавих и го взе. Лакет ли някакъв беше? Човек, два риби, като 4 големи риби. Да, да, днеска определено малко не ти варя, ама не съм ядал сва, има време за още. Не ти казва нищо. Ей, той както взе човек с изплясквани направо. Обаво, обаво, окей. Ще си замълча. Добре, мълча, Ванка. Ти си имаш стратегия, даже не ги какво ще се ръци. Това е пушенето. Риба ли, бе? Браво, Ванка. Айде, какво ще дойде? Гледай как в никое време 2 без 10 и как ги лющим с воблери. Добре, добре. Добре се е закачил. Браво. И его. Ванка, това те си закачил, че няма откачане, брат. Да. Това път късмет. Много хубава рибка. Браво, момче. Прилична. Браво. Ето го и майстора. Майстора крачи пред мене, хора. 5 големи кефала закачи, колко извади. Да не ти напомням. Не знам. Да. Истината е, че всеки един от нас си има тези дни. Бързата вода сякаш беше умерена, те не най-бързата. Ми като цяло... Тези дни валят дъжд и водата уши по-студена, но явно рибите са научени да седят в топлите мести в бързата вода. Така че главно и нашите удари бяха там. Доста удари, доста закачени риби. Ще видите, изпуснати. Изпуснати, да. Истината е, че ловихме добро количество спортни рибки около 15 см, които не сме ги показали всичките, защото там няма кой знае какви интересни ситуации. Определено с воблери така, с напредната не се получи добре риболова, докато сутринта в по-радните часове с лека кваточки 2 грама имахме най-добри резултати. Това беше от нас, надявам се, че видеото е било интересно. Очаквайте и други риболови от Струмско. Здраво, да, много срещи.